някой някъде пак къщи. Помогнете ми, хей! Това момиче има доста сериозен проблем. Помогнете ми, хей! Скок под скок и луд купон. Кантерички в панталон. Като мишки в краката на слон. Кантерички в панталон. КВП купон е да. Нека започваме рапа сега. Всяка стъпка тук ми проследи. КВП купона тук е. Всяка стъпка проследи. Кажи кой у вас ви мие балкона. Катерица панталона. Как да направя 23 милиона. Катерица панталона. 300 кинта за балона. Катерица панталона. Теле ми прилича на Мадона. Катерица. Помогнете ми, хей! Всяка стъпка тук ми проследи. Всяка стъпка проследи. КВП купона тук е. Всяка стъпка проследи. Искаш ли ти да танцуваш сега? Катерица панталона. Няма да е трудно да се движиш така. Катерица. Чувствам се като на бал. Майче училището съм проспал. Може би тотално съм изкупял. Щом съм рапър, аз съм бял. Всяка стъпка тук ми проследи. КВП купона тук е. Да, ей така. Много яко е, нали, деца? КВП включи си и ти. КВП включи си и ти. Ако нямаш нито лев, иди си вземи. Ако нямаш ти коса, посади си у дома. Ако правиш се на як, значи си левак. Може да си стара, ма си тежка, танцуваш като цар си, ти си КВП фен.